Юлито случайно, аз много обичам тези случайни срещи, се запознахме на един курс по чакрите. Да. Даже така съм си я записала в телефона и все още ми стои Юлия чакри. Интуитивно се усетихме, припознахме като така сродни души, които вибрират на една чистота. Ни трябваше много време да си кликнем. Взехме си, разменихме си телефоните, след разговор, частен след това събитие, което бяхме обучение, разбрах много неща за нея. Преди всичко тя е медицински работник, да кажа, операционна сестра. Колко, представи се, Юле, да ни говоря. 28 години съм била, старша сестра съм била и изведнъж приключи всичко и реших да мина съвсем в друга насока. Повече от старша сестра няма какво да бъда. Реших го, така го усетих, приключих изобщо с всичко медицинско и се отдадах на... Това ми е рейки мастера. Това беше първото нещо, което направих от духовна гледна точка. Минах първо, второ ниво при нея, после започнах биоенерготерапия, много сертификати натрупах и си имам такъв кабинет, с който се занимавам с биорезонансна диагностика. Не знам дали сте запознати. И от лечение на тялото мина към лечение на душата. Да, от лечение на тялото, лечение на душата, да не говорим, някои ме познават, отделно гледаме на карти Таро и изобщо всички неща, които са отделно, имам и много силни биотокове, липа всичко, някои неща ги движат дори с поглед, това са отделни неща. И това е едно от нещата, които сега е това, което ще ви покажа. Е много интересно, това е от 10 години тая практика, но тя не е толкова известна в... Някой занимавал ли се с... Дали е чувал нещо за това нещо? Чували сме, но не сме се занимавали. Да, само съм чела, виждала, но не сме... Да, сега ще ви разкажа самата история. Малко така... Въведение, да знаете за какво става на въпрос. Сега ние ще работим за стрес, напрежение, стрес, тези неща ще усетите дори докато работим, може да усетите и главоболие. Има едно съпротивление, такова ще се появи. Това е нормално и може за вкъщи, например, сега, който какъвто бизнес има, примерно за работата, за финансов поток, даже ще ви дам така като схеми, как се правят нещата и вие у вас ще си ги направите по-подробно. Дори има за баланс на чакрите, за много теми има, за каквото се сетите. Сега основно ще работим за сваляне на напрежението и стреса. Ако искате, може. Това е като асоциации, значи всичко свързано с пари. Искам, примерно, успех, клиенти, всичко, каквото ти идва, всичко, думи. Може да е глагол, може да е прилагателно, може да е съществително, всичко свързано с твоята тема. Добре. Където се движи монетата, е така да я следвате. Разбирате ли? Да. Само не трябва да има остри ъгли. Така, трябва да се удължи така по листа, да няма прекъснати линии. Ето така. И там, където има тъпи ъгли, остри ъгли, това всичко трябва, това се казва окръгляне. То оттам става красотата на рисунката. Всички тези остри ъгли, където ги има в рисунката, означава, че има някакъв блокаж. И когато се окръглят, ето, докато се окръглят, това нещо всичко се умекотява в подсъзнанието. Всички пробочната страна на нейрографиката е, че мозъка не прави разлика между реално преживяване и силно визуално. Когато се влиза в творческо състояние и визуализираме желаната реалност, чрез рисунка активираме невронните вериги, отговорни за възприемане, действие и емоция. Така създаваме невронна карта. Това се казва невронна карта в момента. И точно това е механизмът, чрез който желанието започва да се материализират, защото променяме вътрешната си настройка към реалността. Нейролинията се движи така, както не сме очаквали, преодолява шаблони и ни извежда извън зоната на познатото. Това е моментът, в който се случва магията и съзнанието се отваря за нови възможности. Защо сбъдването ще дойде в живота ви?
творческия хаос. Всички са съсредоточени. Две по две, накрая на нула съм. Ето, виждаш ли? Ти си много бърза. Значи трябва да ви оставят две. Може да пуснете така корени надолу. Това вече си е по ваше усмотрение. Нали, това е за фиксация на пари. Ако искате за любов или синхрон, нали, това сте вие. Тук правите един кръг така. Това ви давам примери, нали, на какво може да работите. Това сте вие. Тук мъжа, примерно, да е по-голям кръг. Тук пускате такива нейролинии от единия към другия, нали, енергия някаква да протича. От тук пак се пускате така. Вече това е въпрос на интерпретация. Нали, пак се пускате линии, просто трябва да са двама души фиксирани. Може и взаимоотношения майка, баща или нещо друго. Ако има пак фигури, ако е примерно може и за бизнес. Сега една от практиките, където се чудих дали да ви я правя, това нещо може да се направите у вас. На един голям кръг. Те са много техники. Аз, нали, сега базово ви казвам, правите си такъв знак като Мерцедес. Тук сте вие, тук пишеш аз. Тук е работа и любов. И тук почваш сега за любов. И почваш да си нареждаш разни неща. Разбираш ли, кръгове правиш. За това нещо си намислиш, свързано с любов. Тук за работата, проблеми с колежки, така, кръгове много се правят. Тук да си обърна внимание на мен, на фитнес да отида, диета да направя, така, кръгове. И от тук, от центъра, пускате такива нейролинии. Ето. Тук, нали, това е комбинирано за всичко. Ето така, линии. И пак почвате да рисувате, да оцветявате. Това са така, за чакрите също може, нали, за да се синхронизират. Рисувате си така 7 кръга. 7 кръга и от тях започвате така да излизат така линии. От всякъде. Това също е много добре за синхрон на чакрите, ако имате някъде блокирала чакра. И си ги отцветявате по цветовете на чакрите. Така. То за каквото съседите, за всичко може да се направи.